Здравейте! Днес ще ви прочета някои стихчета от моята книга Друг свят, която може да намерите на izdavan.com. И така, друг свят. Вярваш ли ми, че има друг свят? Свят, в който прошката не е назаем, бедността не е срамна, грозотата е красота, приятелството е истинско без предатели. В едно юмруче света се събира. В друг свят Господ дали спи? Ангелите дали си почиват? Пътуват ли влакове по пусти гари? Спират ли някъде мечти да товарят? Виждал ли си другия свят, дето светулките луната палят и любовта дежавю е за двама? Вярваш ли ми, лоша дума като люд пипер пари, книги се пишат не само за култура, другия свят дали боледува? И още едно ще ви прочета от книгата Друг свят. Проповедник. Изповядай ме, бъди проповедник, греховете ми строго не съди, заблудена бях, вещица, скитница. Дай ми пламък по пътя ми да свети, целуни ме, нека пия от тебе, наречи ме вечерница, напиши ме в красива поема, измисли ме в този свят и в другия. Изповядай ме, питай Бога за мене, Той ще разкаже дали съм сгрешила. Превърни ме в небе, тъмно синьо, всеки с поглед да ме достига. Вечер идвай при мен, аз ще чуя стъпки на прага, ще дойда при тебе, жена, заблудена греховница. Пречисти ме, целуни ме, нека пия от тебе, удави ме, спаси ме, лъжи ме. Разпилей ме като пясък пустинен, наречи ме с име на цвете, пресъздай ме, дай ми име. Сега е много нашумяла тази тема за приемането на еврото и искам да кажа, че може да има положителни неща, които ще се случат за България и за приемането на това евро, но аз съм от тези хора, които тачат родното и харесвам монетите, българските монети, събирам стари монети, занимавам се с нумизматика и особено надписите Боже пази България. И изобщо много ми е мило, бих казала, това да съхраним българското и да сме по-различни от другите и да не се стремиме към всички към едно и също и не знам как да кажа, но просто лева